Здравейте, приятели, и добре дошли в канала на Nextarius. Аз съм Nextarius. В това видео ще ви предоставя една уникална техника, мантра, формула, код за програмиране на реалността, представена от Кали, от богинята Кали. Майка Кали, както е известна също така в хиндуизма. Това е една изключително силна техника за лечение на времевите линии. И сега ще прочета кода за тези от вас, които са нови в моя канал и не са гледали видеята как се работи с техниките в този канал, да се запознаят с тях. Тези кодове са за програмиране на реалността и те трябва да се кажат със сила, власт и мощ от центъра на вашето сърце. Моля ви, запознайте се и с видеото как да се работи с техниките в канала на Nextarius за повече детайли. Ето го кода, техниката продиктуван от Кали. Аз си прощавам за всичко с любовта и признателността на Божествената майка, която аз сега съм за себе си. Аз манифестирам цялостно лечение на всички мои божествени канали. Нека моята женска полярност бъде цялостно излекувана, усилена и стабилизирана. Нека моята мъжка полярност бъде цялостно излекувана и хармонизирана с моята женска полярност. Аз се отварям за това лечение и трансформация и моля Божествената майка и Божественият баща да отворят божествените канали на лечението и трансформацията в мен. Да бъде лечение. Да бъде трансформация. Лечението тече. Трансформацията тече. Аз съм в състояние на прошка, пропускливост и дълбока благодарност. И който желае, може на края на тази техника да каже Ом Шанти, Шанти, Шанти. Шанти означава мир. Тази мантра се казва 9 пъти от сърце. Това е дадената информация за нея от Кали. 9 пъти се казва тази мантра. Ще я прочита още един път. Аз си прощавам за всичко с любовта и признателността на Божествената майка, която аз сега съм за себе си. Аз манифестирам цялостно лечение на всички мои божествени канали. Нека моята женска полярност бъде цялостно излекувана, усилена и стабилизирана. Нека моята мъжка полярност бъде цялостно излекувана и хармонизирана с моята женска полярност. Аз се отварям за това лечение и трансформация и моля Божествената майка и Божественият баща да отворят божествените канали на лечението и трансформацията в мен. Да бъде лечение, да бъде трансформация. Лечението тече. Трансформацията тече. Аз съм в състояние на прошка, пропускливост и дълбока благодарност. Който желае, Ом Шанти, Шанти, Шанти. Тази мантра, този код се казва 9 пъти, след което оставяме в това състояние, където лечението тече и трансформацията тече колкото дълго желаем. Този код ще го има в описанието под това видео, транскрибиран на български език, за да може да го ползвате, да си го разпечатате и да го ползвате. Ще се радвам тези от вас, които имат опитности с тази техника, да ги споделят в коментарите под това видео. Ако тази формула ви харесва, дайте палец нагоре на видеото, за да може YouTube да го класифицира като важно и да може да се намира по-лесно. Също така сложете коментар в описанието под видеото, ако искате да помогнете на този канал. И скъпи приятели, тази мантра е толкова, тази техника е толкова дълбока, че аз наистина ви препоръчвам да я изпробвате. И наистина ви препоръчвам, ако имате хора, които са ваши приятели, близки, познати, които са духовно отворени
и вие сте имали добра опитност с тази мантра да я предоставите, защото тази мантра, тази техника, първо, ние си прощаваме, ние манифестираме цялостно лечение на всички наши божествени канали. Ние излекуваме женската и мъжката полярност и ги хармонизираме. Стабилизираме и усилваме. Отваряме се за лечението на Божествената майка и Божествения баща. Това звучи малко като една полярна концепция, Божествена майка, Божествен баща, но разберете, че в Вселената, в Божественото творение има аспекти на Божественото съзнание, които са много висши и които са се разделили на мъжки и на женски. Това е защото са необходими тези полярности за цялото творение. И когато говорим за Божествената майка и Божествения баща, ние се свързваме с тези божествени кладенци, с тези божествени извори. И оттам получаваме лечение и оттам получаваме свързано с мъжката и женската енергия, които са необходими за нашия баланс тук. Аз съм в състояние на прошка, пропускливост и дълбока благодарност. Представете си каква силна, мощна вибрация е това. Да сме в състояние на прошка, пропускливост и дълбока благодарност. Аз съм Ник Старос, както казах, споделете това видео с приятели, познати, дайте му палец нагоре, коментирайте. Надявам се то да ви помогне. До следващия път.